Здравейте хора, играм една игра, хубава Майнкрафт де. И така, моята къща винаги геройска. Дърън. Хубав килим съм направил, да. И така, сега ще си го направя за малко на животи. Натискаме настройки. Играта ви. И творчески оцелява. Оцелява. Но аз бих оцелявам, защото има много такива зомбита. Докладен също няма да хода. Вече съм направил път до пирамидата. Тук съм си изградил собствени такива, не знаете. И спомням съм вода, но някой не се налива просто аз. Точно не рисува това. Не знаете. Къщата си вземем бронята. Не, няма се сигурно бронята. Я видим какво може да направим. Аз може да направя това, ама няма да си хаба кожата. Така. Да ми се бъгнал така. Не, така. Нещо важно. И за моя късмет това е оцеляването. И аз сега ще го направя на такъв оцеляване. А творчески начало креатив. И сега ще направим. Аз се свържа с мой приятел, както той се казва, забравих му името май. Да, Селекс Бедрур се казва и може да направим нашата поредица с него. И така ще се свържем и той ще му направя една къща и тази къща няма да му я показвам. Пък ще това ще бъде неговата изненада тази къща. Не, моята сега. Ще му построя една изненада. Неговия скин ще построя. Но той трябва да излезне от сървъра. За да му направи изненадата. По принцип, тази ще я направя тук, това нещо. Тази поляна. Той като дойде, ще го преместя тук. Не, тук къде? Тук. Е, тук. И ще го накарам да гледа само ето така надолу. За да не види и да стигнем. Чакай малко. Сега ще погледна нагоре, ще види неговия скин. Точно как съм го направил. Така. Хора, клипа ми няма да е толкова интересен. Знаете, аз ви казвам да ми пишете тук коментари, но вие не ми пишете. И затова мисля сега не да играем, а просто да оцеляваме.
И аз ще го пусна на оцеляване и дано някой да ме убие. Аз по принцип знам къде съм се родил. И как се стана това, бе? Я чакай, ако се получи. О май гад, не искам тая картина, искам си предишната. Айде да, ставай без това. Това на кой? Сетих се на кой. Май вие не искате да ви кажа. Не, ви знаете на кой. Това познайте на кой. Това беше на боса. Паста му. Понеже днес е Хелоуин, майтапса на Майнкрафта ми е Хелоуин, но да не дойдат деца с такива маски, са ми искат тромбони. Ако искат, ще им метна етияте. Само ще мукат. Така. Съвсем ще дойде. Така. Там какво е онова? Виждам някаква дук. Не, съм малко да щупа стъклото. О, и смече му чупе гъма. О, искаш бомбони, добре, сега ще там. Значи. Аз бях мах, нали? Тия са много нахални. Беги далекам да спа, вече няма да й отварям на тия зомбита. Самахи, къде се бият деца такива. Ако има диамантения меч, мале. Не, аз имам. Да, имам. Опа. Опа. Много голяма грешка. Опа. О, не. Спокойно. Ей. Още на зомби ми искат да идва на гости.
покани на гости. Нямаш връзки. Чух кой е тук. Умре. Така. Имам само два. Не знам какво това театър е. Хиробрай. Огъня Хироба. Така. Хора, май това беше за моя клип. Надявам се да харесал. Добавете лайк и малко коментари. И да надявам се не би е баш харесал. Днес почти ще направихме и айде, чао.